Здравейте с прогнозата за времето на TV+. През утрешния ден облачността от запад ще се увеличава и в следобедните часове над почти цялата страна вече ще е значителна. Максималните температури ще са в широки граници – от 2-3 градуса в северозападните райони до 11-12 в източните, където ще духа до умерен южен вятър. Над Черноморието ще има разкъсана висока облачност, която по-късно ще се вплътни. Валежи ще има през нощта срещу четвъртък по южното крайбрежие. Над южната половина от страната ще е предимно облачно. Слаби превалявания от дъжд ще има на места в Западна България, а в южните райони на Родопите валежите ще са по-интензивни. Максималните температури в тези части ще са между 6 и 11 градуса. В София максималната температура ще бъде около 6 градуса. Над планините облачността ще се увеличи и следобед ще има превалявания от дъжд над 1700 метра от сняг. Ще духа умерен и силен югозападен вятър. Над по-голямата част от континента ще бъде облачно и с превалявания. Сняг ще вали в страните от Централна Европа, в Беларус, в южните и северните райони на Европейска Русия, както и в по-голямата част от Скандинавския полуостров. Дълбок и обширен атлантически циклон ще е причина за валежите от дъжд на британските острови, във Франция и в северозападните райони на Пиренейския полуостров. Значителна облачност и превалявания от дъжд ще има и в Италия. У нас в четвъртък ще е облачно и на места в югоизточните райони от страната слабо ще превали. Дневните температури ще останат почти без промяна. В петък облачността временно ще се разкъса и ще намалее. Вятърът ще се ориентира от югозапад. В събота ще духа слаб в източните райони да умерен вятър от запад-югозапад, а облачността отново ще се увеличи. В неделя ще е по-често облачно и на отделни места са възможни съвсем слаби превалявания. Температурите ще останат доста по-високи от обичайните за периода. Такава е прогнозата за времето. Хубава вечер!